Така, какво според теб четат днешните деца? Момичетата и момчетата. Ами и момичетата и момчетата. Значи, начало почва с това. Абсолютно фенове, бестселър на New York Times, по-напредналите с материал по 5 смяхме фентазите. Начални фентазите, момичета се кефят на вампирчета, на тълъсъми и на разни такива неща. Докато момченцата е Ерон Бензингър, Майкъл Скот. Децата може би се интересуват повече от нещата, които виждат като общо достъпна информация от реклами, в смисъл телевизия, такива, Cartoon Network, немски телевизии, Дисни. И мой личен убеден е, че малко наблягна вече си няма информация. Много са малко децата, които наблягат да развиват въображението си се отказвам. Ми се очуват за някаква приказка, първо гледат филмчето и тогава вече се ще да пушкат филмчето си. Не всички са така естествено, но общо ми убеден е това. Друго, напоследък момичета на семейството на Monster High. Историята е децата на най-известните литературни злодеи, Франкенщайн, Дракула и Пълни. И така, 39 ключи също, поредицата на Егмонт. Може би на мен малко ми напомня по-скоро за книгите и игри, които много време играхме. Идейно е, защото така от едната част се прехвърляш към другата и вече освен, че четеш и играеш за едно с приятелчица. А кой прави избора на книгите, родителите или децата? Ами, забелязал съм, че като чели заедно. По-голямата част от децата казват, искам това, чух за него убеди кой си ученик, или видях за него, или гледа го. Родителите естествено присъединяват съдържанието на книжката и вече ги насочат дали им харесва, дали ще е подходящо за тях. Знаете, че сега започна кампанията за лятното четене. Задължителна литература, не задължителна литература. И общо взето гледат да ги уравновесяват. Ако прочетеш една книжка от задължителната, една от недължителната. Мисля, че е доста добра като стимулация. А търсят ли съвет от книжарите, от хората книжарите? Малко са... търсят понякога. Когато искат нова книжка или нещо, което не са чели до сега, но това са по-скоро родителите. Хлопетата си си стои ясна позиция, искам това. А вие коя хубава книга приключенска бихте препоръчали? На дете между 8 и 13 годишна възраст. Но се измеси. Ами, аз лично съм фен на Дерек Ланд, искал да бъде плезнат. Но самата книжка може би започва малко по-като за вече над границата 12 годишна. И затова съм някакъв мен на първоначалното Хари Потър. Да. Малко в графата Known Age Book, но мисля, че като за начална книжка е Потър. Да. А коя беше вашата любима приключенска книга в детството? Много бях. Warcraft, книги, игри, всяки общо взето бях фен на фентазицата, на Стивен Кинг, книжка общо с стандартните детски книги. Добре. Добре. Благодаря ви.